Йорданка и Михаил Павлови, или както всички ги знаят, Данчето и Матушко са женени от 50 години. Създали са дом, отгледали са две деца, сега се радват и на внуци. Не са напускали за дългородния град и не съжаляват, че са останали тук. Тук, където са корените. Ние бяхме просто приятели. В училището заедно сме учили, в Монтана той учеше, аз уча. Отиде войник. Дойде си на отпуска и решил, че трябва да ме взима. Идам си тук, но жлето под къв нож, лични нож, ти дох, майка и баща и, ама ти си войник. Ей, или я давате, или не давате, а сега няма да се разправим. И я доведахте, това е, ако има да се чудим. Нито да, нито не. Аз ти казах, бе, може ми от джоба, бе, аз съм чипчанин, бе. Той е решил. Ние не сме имали проблеми. Живели сме с стари хора. Не мога да кажа нищо лошо за никой. Те са трима братя, в една къща всички сме били. Е, както баба ми казваше, къде има печка, там има и пушек. Щом има семейство, две деца сме си отгледали, две внучета имаме. Сега като пенсионери вече вкъщи аз стили, ама той нагоре надолу. Не сме излизали от Чипровци, в смисъл такъв не сме работили на друго място. Бил съм умината. В Чипровци. Да. И сега вече пенсиката ми е добра, нейната по-малинка, ама стигат ми. Се оплаквам. Се. Значи, къв съм бил преди, такъв съм и сега. Е, това е. Не виждам никакви разлики, защото ако имам един лев, арчим 80 стотинки. Не арчим 2 лева. Цигарите отказах на 30 години, сега алкохола по кръчмите усетих, че е вредно за мене в кръчм. Говоря за заведенията. Там не пием вече. Ако съм ходил всеки ден, сутрин, обед, вечер. Сега вкъщи си пием, това винце си го купувам. Сутрин чашка винце на закуска, на обед ракийцата с винце, вечер ракийцата с винце и това е и добра храна, и да ми е здрава и жива, да ми готви. И въпреки, че Михаил е на завидна възраст, все още има планове за бъдещето. Имам оговорка с дядо Сиони, трябва да го знаете, ходил съм там по манастирите, насам натам, ми е обещал, като станем на 100 години да ме кръсти. Той каза, че ще ме дочака. Така е станало, че не са ме кръстили. Значи, тия години баш пока... Никой не ни е пречил. Бил съм член на БКП. Бил съм шеф по мините, по това онова. Аз се съобразявал с да не пречим на другите и да работим за държавата си, за семейството си. Михаил скоро е закрил фейсбука си, недоволен от политиците и от журналистите. Фейсбука го закрих поради това, че... Не влиза в него, приключил е. Поради това, че не ми позволиха да поздравим Путин. Добро съм видял от много руснаци. Ходил съм поне 5-6 пъти в Русия, в Украина. Значи аз съм видял добро. Също към журналистите съм малко така отвратен. Независимо, няма да ви обидим, нали? На вас ще ви си извиним. Не, капризен не ми създава проблеми. Иначе много говори. Това само мога да се оплача от него, че прекалено много говори. Скромност и доброта – това са най-ценните човешки качества на двойката. Търпение. С търпение, с взаимно уважение и с отстъпчивост. И ние нямаме надмощие единия над другия. Никога. Тия 50 години не сме се опитвали някой да бъде над другия. За мен това е същността на едно християнско семейство. След като са се събрали, да върват напред, ръка за ръка. На това Йорданка и Михаил учат децата и внуците си.